Предвид сериозността на разпространения вече и в България коронавирус, от русенска фирма осигуриха безопасността на своите служители, като сформираха оперативен щаб за реакция при евентуална опасност от болестта. Най-важното нещо е клиентите да продължават да вярват в нас и да ни възлагат поръчки и да знаят, че дори при една такава сложна ситуация ние ще можем да се справим и ще я овладеем. Всички помещения в завода разполагат с дезинфектанти и гелове за ръце. Те са поставени на 130 места, а мерките са засилени и по отношение на работата с външни контрагенти. Като фирмите, които доставят храна на служителите ни, транспортната фирма, която ни вози, там сме поставили условия да се дезинфекцират автобусите, да се поставят маски, да се дезинфекцират оборудванията в столовата. И сега обмисляме как да направим така, че персонала, който работи в производството, да се чувства максимално защитен, като разделим потоци, смените да се сменят разделно, хората да не се засичат, да се почистват машините с дезинфектанти. А това са само част от мерките за безопасна работна среда. Оказва се, че и служителите в завода се чувстват по-спокойни на работното си място, защото знаят, че цял екип се грижи за тяхното здраве. Смятам, че фирмата е предприела доста сериозни мерки за ограничаване разпространението на коронавируса. С въвеждането на все пак някакво начално ниво за предпазване, влиза успокоение при нас. Чувстваме се доста по-сигурни, когато виждаме, че се работи за предотвратяване на разпространяването. Всички машини търпят дезинфекция със специални препарати, както и панелите и дисплеите, с които работят десетки хора всеки ден. Мисля, че мерките не са успешни също така, защото когато поставихме геловите преди около 2-3 седмици на разположение на хората, много малко хора ги ползваха. Почти никой не ги ползваше. И в един момент, когато се почнаха да излиза новината, че в Италия, че в Германия, буквално се удвои използването на геловите. От завода са уверени, че предприетите превантивни мерки са успешни и има резултат. Най-вече за това всеки един служител да бъде осведомен и предпазлив не само на работното си място, но и извън него.